Останай, майка! Останай! Да ви разкажа една бърза случка, майка. Какво ми се случи вчера? В момента искам да се обърна към всеки един, където и да се намерате, дали се намерате в България, дали се намерате където и да сте били. Не ме интересува каква националност, дали сте българи, дали сте турци, дали сте роми, дали сте италианци, французи, бразилци. Искам да ви разкажа какво ми се случи вчера, майка. Вчера едно приятелче ми звъни и вика, братле, вика, трябва да отидеш в този магазин, вика, има страхотни оферти, страхотно намаление на олио. 1,99 на олиото, 3 литра и 700 грама, майка. Отивам аз, брат, бързам, целия бам-бам-бам, отивам в магазина, влизам, гледам какво става, майка, 1,99. Мале! Между другото, даже сложих снимка вчера с една от тубичките и бах тази снимка, 150 хиляди гледане. Викам, какво стана, майка? Какво стана, стои олио, бе? Както и да е. Напазарих хубаво, напълних количката, 4-5 такива хубави бидончета с олио, майка. И качвам се отгоре, плащам си, майка, по $10. И бах ти да лаверта, трябва да изпращам към България малко олио. Излизам отвън от магазина, майка, и с две чанти съм, брат, че тия чанти се скъсат, майка, тия едни такива найлонови чанти, ма направо се скъсат от всякъде. То тижи това олио да го еба. И точно е така вървя, братче, и гледам един, братче, към 1,90 м, 2 метра, носи един кашон. Викам, ба, то къде тръгнал с този кашон? И така го, и смисъл, той ми дава, аз се пресичам с него. И се обръщам и го гледам, носи този кашон, викам, пич, трябва ли ти малко помощ, бе? И той се справи и вика, I need some help. Трябва му помощ. Викам, добре, чакай една секунда, само се оглеждам, майка му стара, и гледам, брат, че точно до мен там една черна, заставала там в една палатка, прави някакви тестове, майка, то няма един болен човек вече, тя тестове ми я прави, да ти там по 20-30 кинта на тест, днеска като излъж 23 там будали, айде, братче, 500 кинта, майка, и вика ми, наглеждай чанти, и тук ще да помогна това момче, и тя, it's not my business, I don't guarantee. Абе, викам, както и да е, рискувах си живота, рискувах си олиото, оставя го там, на земята така в дети чанти, и викам, момчето, давай тръгваме. Викам, къде си? Викам, тук сме на 200-250 метра. Викам, да, отива отпред, аз съм отзаде, майка. Фанахме го този кашон и бах тази тушива, 75 инча, бе. 75 инча, братче, бах ти големия телевизор. Викам, какво става, момче? Много голям телевизор. Ми викат, гледаме, американски футбол трябва да се гледа. Викам, добре, викам, що ли казва на тия хора да ти го пратят? Викам, ти без бай, викам, ще ги направят доставка. Вика, те могат го докарат, ще го докарат другата седмица. Вика, тази вечер ми трябва голям матч има. Викам, айди, давай. И вървим, братче, вървим. Вика, аз звънах, вика, на 4-5 мои приятели, тук американчета, майка, никой нема бръсне. Всеки бил на работа, единият бил не знам с къде, другия не знам с кой, дай да го направим утре, дай да го направим другата седмица. Викам, мама му да еба, аз си взема сам телевизора и плазмата и се я мъкна. Хубаво, че ме видя. Както и да е, продължаваме, бам, отиваме в сградата, отиваме вътре, влизаме в ховето, майка, и викам, тук добре. И викам, enjoy, аз му викам, enjoy, викам, удоволствие да имаш на телевизора, да гледаш мач фанова. И той вика, имаш ли кешап? Викам, имам кешап. Бум, сканираме една телефона и викам, айде, жив и здрав. Тръгвам, братче, и точно тръгвам и след 7 секунди. Бам! Телефона ми излиза, бам, кешап. 50 кинта, $50. $50. И отдолу написал, enjoy your breakfast. За закуска, да почерпи. Ето вижте за какво искам да ви разкажа. Искам какво да ви кажа, майка. Няма значение къде сте, в каква ситуация сте, в какво положение сте, имате ли, нямате ли, ако вършите правилните неща, отгоре човека гледа, майка, отгоре човека гледа, бе. Пак ви казвам, аз му помогна сигурно 7-8 минути. Разбира се, трябва да си яки, трябва да си здрави момчета. 75 инча плазма, майка, не всеки може да носи. Разбирате какво става дума? Така, сега, извода на тази случка, която вчера ми се случи. Хора, където и да сте, пак ви казвам, помагайте, ако нямате финанси, просто, като видите някоя бабичка, бе, помогнете и да пресече улицата, бе. Като видите, че идва пешеходна пътека, натиснете спирачката и спрете, изчакайте хората да минат, бе. Някой в магазина, ако не му достигна 20 стинки, извади 1 лев, удари там в касата и кажи, ето вземи, бе, майка. Хора, пак ви казвам, и за всички, които се намират в България, това може да го правите бизнес, бе. Може да е бизнес, вика, мама му стара, аз тук ще остана пред един такъв магазин, където продават техники, мехники, братче.
цял ден ще стоя, ще им казвам, искате ли нужда от помощ, то от 20 он е 50 евраче, ете ги $1000 на ден. България е същата работа, България има магазини, стой ти там, може да буташ колички, може някой да е влезнал в Kaufland, да е взел голяма заплата, да е някой политик, майка, може да му напълни багажника, вместо той да се дига брашното, динята, царевицата, колбасти, там и той да се ги слага, вие може да му кажете, пич, аз тези две колички, сега ще ги сложа, ще ги подредя. Разбирате за какво става? Вие ще му ги подредите и хората ще ви тръгнат на майка. Същата работа, отидете пред IKEA. IKEA, някоя пичка, може да си купува някоя секция, може да си купува някой шкаф. Ма трябва да има там здраво момче. Трябва да помогнеш, да го сглобиш, той оно и ала бала. Хора, правете хубави неща и отгоре ще бъдете възнаградени. Айде, майка, оставя и също така, моля споделете, ако бяхте просто на моята ситуация или така, ако бяхте намерили някъде далаверка, някой олио, щяхте ли да се рискувате олиото, за да помогнете на непознат? Искам да ви питам. Айде, майка!